Благодаря на всички. Благодатно служение за Твое спасение и за спасение на тези, които ще следяват към себе за отечество покормление и помощ и за ходатайство пред Бога като свещеник за техните ленности и за техните нужди, да ти дава Господ Твое благо, да ти дава изобилно от Твоята благодат, така че да благословиш Неговото Слово за спасение на мнозина и само като удоби, като му дойде времето, да седне заедно с него на трапезата, която предвечно е готова за неговите приятели. Да го победиш и да бъдеш наречен Христов приятел, като се цяло разме себе си с страхите и доходите и целия си живот да дадеш него на нашия Господ и Спасител и Бог Исус Христос. Амин. Амин. Амин.